едва ли ще кажа нещо повече от това, което всички ние знаем и вече се каза, особено по никакъв начин няма да се опитвам да говоря академично или от гледна точка на преподавател, защото колегите, които говориха тук, са много по-напред с материята и говорят много по-готвено и точно. Аз съм съгласен с преждеговоривши, че времето е единственият съдник на това, което нашите предци са направили. Както по отношение на поезията, така по отношение на живота им, така и по отношение на това, което са оставили на поколенията. И факта, че, както се казва пак, казвам преждеговорившите им, след толкова години ние ги помним, изучаваме това, което е написано, изучаваме техния начин на живот, опитваме се да го предаваме на другите поколения, опитваме се да ги възпитаваме по този начин да живеят и да разбират как се живеят нашите предци, е достатъчна оценка за това какъв е бил техния живот, какво са ни завещали и какво от него трябва да ползваме. Пак казвам, единствено времето отсява качеството от това, което човек е сътворил, това, което е оставил, това, което е завещал и това, което си заслужава да остане в историята на народа, на държавата, на литературата, на публицистиката и на всичко това, където той е творил. Така че аз смятам, че най-важното, което ние трябва да се опитваме да правим, е това, което се каза преди малко по-широка популярност и да се опитаме да предадем на младите това, което нас са ни учили, нас са ни възпитавали. Вярно е, че условията са различни. Вярно е, че аз често казвам, давам пример, малко поколение смята, че техниката е всичко и че във всеки момент това, което ти потрябва, може да го намериш там. Без значение дали това е на компютъра, на GSM и дали на някакво друго место, по възможно най-простия и най-лесния начин. Но ние трябва да им обясняваме, че техниката не дава възможност човек. Техниката не мисли вместо човека. Техниката не може да оцени нещата. Техниката дава информацията. Но това, кое е най-доброто, най-качественото мисълта, това е присъщо единствено на човека и ние трябва да се опитваме да ги караме да мислят в тази посока. Тоест да съчетаваме това, което съвремието е предоставило, да, богата информация, но богатата информация не е всичко, особено ако човек не знае кое точно не е да ползва. Така че така виждам евентуално бъдещето развитие, много хубаво, започва се като първа крачка, по-широка популярност сред младите и пак казвам, да се опитаме да й предадем възможността те да мислят, да оценяват, да преценяват, да анализират и да правят собствени изводи за това, което сме наследили, това, което го има като богата информация, тъй като мисля, че това е така най-важното, което новото поколение трябва да се опитаме да